Добър ден, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Райчевски с предаването Прокудени от вашия край. Постоянна тема на нашето предаване е отнетото българско землище и съдбата на стотиците хиляди български бежанци, които са били принудени на сила да напуснат своите родни места и след това те и техните потомци десетилетия наред да страдат в тежката бежанска улес. В началото на всяко наше предаване ние напомняме, макар и бегло, отнетото българско землище. Ще го направим днес, за да се знае и помни от всички ни, и особено от младите хора на България. Нашия разказ, нашето описание по географската карта започваме винаги от северна Добруджа, люлката на Спорухова България. Минаваме на запад през Влашката земя, пресичаме Дунава при река Българска Морава, отиваме на запад, чак до Албанските планини, където и днес живеят потомци на старите българи от средновековна България, останали там. В предаването говорим много често, ще говорим и за българите от западните покрайнини, които бяха отнети от по силата на Ньойския мирен договор преди 100 години. Ще си говорим и за българите от Вардарска Македония, българите от Егейска Македония, българите от Беломорска Тракия или Западна Тракия. И с особена горест и тъга ще са разказите ни за българите от Източна Тракия, които бяха изгонени оттам с огън и меч след прилагането на класически така, случаи на геноцид спрямо българското население. Една година след източно-тракийските българи са изгонени и българите от Мала Азия, няколко десетки села, които са заселени първоначално главно в Беломорието, в последствие 3 години по-късно. И те са били принудени пак по силата на Ньойския мирен договор да напускат отново родните си места и да поемат наново, пак казвам наново, бежанската орис. Има случаи, когато българи, прокудени от родните си места от Тракия или от Македония, са понуждавани няколко пъти принудително да местят, да преместват своите жилища, своите малки стопанства, които са успели набързо да създадат. Такава е съдбата българска орис и затова сме такава е и бежанската орис въобще на българите, останали извън пределите на българското землище, по силата на още Берлинския мирен договор, по силата на Ньойския мирен договор, на Букурешки и наред други несправедливи решения на великите сили, които раздробиха, разкъсаха България, останаха и оставяха голяма част от нейното етническо землище извън нейните предели. Независимо, че тези землища не са на наша територия, независимо, че потомците на тяхните бежанци са вече, на тези бежанци са родени на наша българска земя или по други места, където те са намерили прибежище, спомена за тези места, за Тракия, за Македония, за Добруджа, Северна Добруджа, за Мала Азия, като български културни землища е жив. Те присъстват тези територии в нашето историческо и културно пространство. Те са част от нашата история. Те са част от нашето духовно българско пространство. И ние ще го пазим и поддържаме. Това е и морално задължение и на потомците, и пак и на всички българи, които милеят за своята история и за своя род. Днес темата, която сме обявили в нашето предаване, посветена отново на тракийските българи. Нека зрителите, които нагледат, постоянно знаят. Те знаят, че това не е предпочитание. Всяко наше предаване съобразно писма, желания, актуалности, актуални събития. Избира един от регионите, който ни представяме. Следващото предаване ще бъде посветено на македонските българи. Но днес ще говорим за тракийските българи и то в един по-различен аспект. Тракийската орис в поезията, в българската поезия. Тоест ще проследим как в българската поезия
съдбата на тракийските българи, принудени да напуснат своите родни места, е отразена, как е възпята, какво ни говорят те, какво разказват те. Много от тези песни са създадени от потомци на тракийските българи или пък от големи български поети, на които съдбата на тракийските българи е била, е пък и на всички прокудени българи, е била близка, са чувствали и са дали своя принос в така за съхраняването на паметта. Поводът е конкретен. Гост съм поканил Хубен Стефанов, потомък на тракийски българи, той ще каже на кои, във връзка с новата му книга «Наблизо има светлина, стихови», това е книгата, ни ще я видим по-късно. В нея има редица песни, които отразяват това, за което споменах, за съдбата на тракийските българи, за тяхните идеали, за тяхните чувства, за тяхни... Ето книгата, имаме възможност да я видим. Хубен не е гостувал и друг път. Той е поет, но същевременно и следовател, и деятел на тракийското движение, познаващ добре историята на тракийските българи, обичаш, ратуваш за тяхната кауза. Сега ще могат да го чуят нашите зрители, а той само обеща, че някои от най-хубавите негови стихови, които той предпочете, пък и аз съм му, така ще му посоча някой по мое предпочитание, ще може да ги чуете в прочетени от него. Но ще поговорим, разбира се, това е повода неговата книга, повода е неговия юбилей. Поздравявам го и за така отзивите, които получих с тази книга, заслужават не само похвали, заслужават и насърчение. Ще се надяваме да можем скоро и други негови книги да представим и да покажем пред вас, но той ще не и ще говорим с него и въобще за българската поезия, посветена на Тракия. Така че няма да подходим егоистично само да показваме някои, които ще не могат да ни опрекнат само нашето творчество, но и на всички достойни българи, които са дали своя принос. Преди да започнем, ще така съкрата малко моите въвеждащи думи, тъй като много имаме да говорим. Надявам се времето да не стигне. Желая, ще стискам палци, то да не стигне. Но в началото ще му подаря сборник Тракия, който ни е поредното 8-о издание, което ние подаряваме на всеки един наш зрител, като така насърчение. Не зрител, на всеки наш гост и зрител, който изпрати снимка или интересни материали, може стих, както сега ще чуем, каквито сега ще чуем, може спомен, разказ на някой беженец или намерен архив, документ в твоя личен семейен архив и го поместим в този сборник и като така награда получава един том от него. Добър ден, ви казвам, господин Стефанов, Хубен Стефанов. Сега, ако има нещо към наши зрители, като въвеждащо да споменете за вас и като за да ги убедите, че сте потомък на тракийски българин, за вашия край, но съвсем накратко, кажете го и ще преминем към темата. Тракийската Орис в поезията. Че майката на баща ми е родом от Одрин и даже в едно предаване говорихме специално и за нея, и за Одринското училищно дело. А пък по майчина линия са бежанци доста по-отдавна. Събитията Ксантийско, когато са преименувани българите и сменяна вярата, тогава част от рода на дядо ми идва в северната страна на Родопите и се засела там. Така. Така че спомена е жив и жив по двете линии. Да. И две неща. Сега ми подсказваш, малко ще изпреваря. Втория повод, майчиният род е повод да поговорим за онази в някои следващи предаване, може би и днес ще стане дума, за онези българи, тракийски, които са били принудени да сменят вярата си. И как са разделени родовете. Да, и фамилии остават. Така е, остават. Едни същи фамилии, да. Защото има какво да кажем по нея. Одрин, веднага правя връзка с Любомир Милетич. Чието Анастас Разбойников заедно са учили. Да. Заедно са учителствали. Дядо му също. Да. Прадядо му е родом в Одрин, Миле Войвода, откъдето получава името Милетич. Така, преминаваме тогава да преминем директно към темата. Показахме на нашите зрители вашата книга. Ами, може би по-добре да чуем едно стихотворение, което вие предпочитате от нея, преди да преминем не да представим книгата, въобще към поезията, към различните автори. Тъй като темата ще бъде съдбата на тракийци,
Аз искам да прочета моето кратко стихотворение Тракици и после да поговоря, че всъщност само едно малко въведение, че за разлика от белетристиката, където темата е много леко, да кажа, и то не от големите ни писатели е описана. Описана е, но не чак до там и е дадена звучност, докато големите ни поети всеки има, или почти всеки, в различна степен е засегнал темата за Тракия. Имам предвид и Вазов, имам предвид Фурнаджиев, Германов. Ще ги изредим после, след малко. А сега стихотворението Тракийци. 100 пъти съдбата разкъсва нашето тяло и ни изпращаше по всичките посоки в мъчителния кръговрат от изпитания. Но се събирахме отново в сърцата си, защото една кръвта ни и България. Добре. Това е едно много кратко стихотворение, но надявам се, че то описва пътищата и неволите, които са изживяли нашите деди. Всеки един от поетите по-своему е погледнал тази тема. Ако Вазов най-общо пише за злочеста Тракия, Германов пише за лозенградските бежанци, Христо Фотев пише за бежанците от Тракия, от Македония, Бургас, тези, които са се събрали. Разбира се, не може да говорим за поезията на тема Тракия, да не споменеме двама големи поети от село Хухла. Това е Петър Василев, който е по-възрастен, и Ивайло Балабанов, който е, така бих казал, на ден днешен е патриарха на тази поезия, защото той има много, много силно като въздействие, много голямо като обем творчество на тема Тракия. Сега като чувам, така ще се наруша малко плана, който бях предварително си набелязал във връзка с тази тема и съм донесъл две книги, които после ще ги покажа. Антикварни книги с поезия за Тракия. Но сега ти ме подсети с това, което спомена. Изведнъж цяла поредица имена от автори. Да. И то съвремени, казвам съвремени, от нашите поколения и горе-долу наши съвременници, които пишат за Тракия. И това разрушава една така малко като че ли остаряла представа, защото много пъти и в наши предавания става от дума, когато говорим, сме се задавали въпроса, защо нашето общество, българската общественост, познава повече и по-еса причастна и в българската литература и история, като че ли повече писано за македонските българи и тяхната съдба, отколкото за тракийските българи. И защо тракийските българи? Значи един от аргумента беше, че съдбата на тракийските българи и тяхните неволи и тяхната орис не е така била обект на толкова много на българските писатели и автори, големите български писатели и автори. Вниманието им било насочено повече като ли като Македония. Но ето, вече постепенно това започва като ли се разчупа. Виждаме, че съвременни, по-нови наши литератори, писатели, билетристи, поети, като ли компенсират. Като ли компенсират, може би, естествена реакция национална. Така е. Усет така. Къде има качели празнота. Това е много дълбоко събитие в родовата памет. Може би хубаво. Много дълбоко да. Събитие. И искам да кажа, че историографията е направила своето и има изследвания. Като започнем, няма да ги изреждам всички от Милетич, обаче десетки са професори и академици, да. Които са работили. Няма да споменавам имената в момента, но Като исторически факти и документи вече са описани събитията. Но аз мятам, в литературата също присъстват. Значи, тук беше въпрос на политика. Тракийските събития останаха настрани, дори започвам, Преображенското въстание. Остана настрани, защото бежанците отидоха в Тракия, Бургас и Варна, Странджа. Останаха, а македонците от Илинденско въстание дойдоха една част и по-голяма част дойдоха в София и се отрази това. Въпреки, че погрома на Тракийци е много по-голям в Преображенското въстание. След това, геноцида на тракийските българи, където дори Хемингуей пише, ето тук, той го споменава, че 250 000 души са изселени и това остава на страни, защото веднага 15-та година ставаме съюзник на Турция в Първата световна война и по политически причини цялата тази съдба на 300 000 българи и избити
поне минимум е доказано около 30 000, а се предполага, че до 50 е може би реалната бройка. Всичко, цялата тая трагедия се замита от политиката. След 9 септември също не ми се говори. Сега пък някаква толерантност и някаква политкоректност, която за мен е неразбираема, защото става въпрос за съдбата на нашите дядовци, за нашия род. Така че аз лично и моите познати около мен, които познавам, Ивайло, Петър Василев, абсолютно държим на тези истории да се знаят и да се озвучават. Историята и съдбата на бежанците от Тракия. Така, това е интересно, което спомена за Хемингуей. Аз ще продължа точно от това вметване вътре. Искам тук, че ли може би място да... понеже стана дума, че вече има едно съживяване на интереса, връщане към корените, един подчертан интерес от потомците, да покажем няколко, така, една снимка и няколко прояви, които наши зрители, за които ни обикновено аз показвам в началото, макар и че са малко, покажете ето тази снимка. Това са потомци на тракийски българи и тяхни приятели в Казанлък, които поддържат жива традицията на тракийци. Вижда ги, използват всички поводи. Това е по случай празника на Розата, когато обличат своите традиционни тракийски костюми и носи, съживяват традицията, показват ги, поддържат паметта. Желаем искрено така, живот и здраве и бодър дух. Искам тук да спомена, че те са винаги добре дошли. Би ги поканял, които искат да дойдат в нашето предаване, да разкажат какво знаете, какво искат, какво са запомнили своите деди. И не случайно го казвам това, защото Казанлък и Сливен, като че ли са единствените, които така не са отзвали, пък всъщност самите по информацията, която получаваме, оказват един така интензивен, задружен организационен живот. Покажете и следващата, тъй като вече няма да се връщаме, следващата снимка в началото. Ето това е една обява, плакат за Националния тракийски събор в Кърджали 2019, който ще се проведе на 29 юни тази година в парк Простор. От 10 часа на 29 юни, казах, започва с концерт на децата на Кърджали, главно тракийци, потомци на тракийски бежанци. 11 часа с фолклорен концерт. Всичко организирано от тракийското дружество Димитър Маджаров. Така че успех им желая. Ето доказателство, че традицията е живата, че паметта е жива. Благодаря ви, сварете тази обява. Искам сега да обърна внимание, че ето едно изказване на Хемингуей, свързано с бежанците от Тракия. Страшна влачеща се върволица от хора, прогонени от домовете им. Четвърт милион души се движат бавно. Нали, това са негови репортажи. Станало е повод, дало е повод на поета Анастас Стоянов да напише един великолепен, но стихотворение тракийски трептих «Обратни реки». Защо обратни? Всъщност в обратни посоки. Всички реки текат към морето, само тракийските обратно текат нагоре-нагоре по пътя без път на майка България в сърцето. Тоест, тракийци тръгват, тракийски бежанските потоци върват обратно. Не върват по потоците на реката, както винаги. Не следват хода и, т.е. обърната история, тяхната съдба е обърната. Обърната не по тяхна воля, обърната е от насилието. Ами няколко години след това всички реки тръгват към България обратно и може би това е причината, трагедията на тракийци да няма толкова голям отзвук, защото след 13-та година следва голямата ни катастрофа, за която ние ще говорим много до края по Ньойския договор, докарала 13-та година. И това е причината, може би, тези събития, защото това е нечувано по жестокост събитие и трябва да бъде озвучавано. И добре, винаги сме подчертавали, пък и това не е наше откритие. Едно събитие става част от националния живот, от националното чувство, усещане. Тогава, когато то влезе в културата, влезе в... Но ние ще поговорим накрая. Когато влезе в изкуството. Чрез поезията, музиката, картината, живописта, драмата, театъра. Чистата история и историография е за изследователите.
тя е за училището, тя е за... тя е необходима и задължителна. Тя е за науката. Тя е основата, тя е науката. Да. Тя е за професионалистите или пък за обща култура. Но за сърцето, за душата въздействието е по-силно и то става вече час, пак го повторя, от националното съзнание и чувство, тогава, когато влезе чрез изкуството. А то дали ще е музика, дали ще е в поезията, дали ще е в рисунката, живописта или в драматично произведение, затова е вече отговорността на българската интелигенция, но за това ще поговорим накрая, може би. Това предпочитам накрая, накрая да поговорим. Нека сега искам да покажем на нашите зрители две книжки антикварни, които така изробих от старата си библиотека, непознати. Ето едната е «Песни за Тракия» от събрани и издавани 1948 година. Аз само ще спомена някои от авторите, които няма, сега ги няма, защото в съвременните книги, тъй като това е една епоха преди близо 70 години. Тракийски комедии от Димитър Поп Николов. Ще се върна към нея. Тракийска песен от Асен Калоянов. Никола Фурнаджиев пише стихотворение «Тракия». Стефан Станчев «Ранена птица», пак за Тракия. Младен Исаев «Бели пътища», пак за Тракия. Атанас Тончев, Тракия. Златка Илиева, помниш ли, Мале? Значи, помниш ли, равна Тракия? Славчо Чернишев, някой от поетите, може би, познаваш като поет. Да, жалба за Егея, и аз ги помня като младостта си. Това е за Егея. Следващата е Русин Христов. Той, вероятно, е този русин, който беше работещ с писание Родопи при Хайтов, защото той е също от Беломорието. Той е цял цикъл песни за Тракия помества. Ненчо Савов, Беломорска Тракия. Не го познавам, може би го знаете. Генчо Стоев, другари. Тук малко ме изненадва това, защото Генчо Стоев е известен поет и писател наш. Но тук малко писано на 48 година удисва на оная конъюнктура, когато България почти не се отказа от Беломорието. Вътю Раковски, Майк. Това е за сборника «Песни за Тракия», където са събрани като малка антология. И днес в краткия разговор, който имах с теб, ми хрумна, че би могло да поговорим накрая, не е ли възможно да се това, което бе направи сборник Тракия преди време, излезе с една поредица от поети и литератори, събрани в един том, като извадка да се направи една антология на поезия за Тракия. Вече подбрани, които наистина да въздействат. И другата книжка, която искам да покажа, «Тракийски песни на Минко Неволен». Великолепна книга, издавана на 1941 година, но за нея ще направим специално предаване, може би по-нататък, с идея да бъде преиздадена. Има великолепни песни, които са почти забравени и ще бъдат изненада за много от нашите читатели. Ще завърша това представяне на антикварните, старите издания, забравените, защото ти ще ни покажеш, сега ще говорим за онези, които са живи и които днес битуват, с едно малко стихотворение, което дължа да прочета. «Тракийски кумир» от Димитър Поп Николов. Голям тракийски деятел, един от най-добрите познавачи на Тракия, народен представител, който отстояваше тракийските интереси с голям патос и с страст, марш на тракийската организация. На стража синове тракийски, зора разсеева робски мрак, сиротна майка Тарубиня, синовно да пригърнем пак. Тя чака ни със свещена клетва, заклела ни сред кръв и дим, ние странжа ще ли да забравим полето родни и край любим, Мариса ще ли да забравим и Гея българския блям. Просто събрано в няколко ряда как въздейства, как се запомва. Та това е силата на поетичното слово. Искам да кажа, че има основания наистина. В 2005 година ние от Хасковския тракийски научен институт начало с Петър Василев, който състави един сборник на тема Тракия. А по нагледа да го поздравим от нашото студио? Да, разбира се, да го поздравим. Но след малко ще спомена и за него.
И тогава направихме този сборник Тракия, където по-скоро по-съвременни поети, които са писали за Тракия, имат място. Сега, наистина, след като виждам и тези книги и други, би могло да се произдаде една антология Тракия, поетична антология Тракия, защото повечето български поети са писали. Ясно е, че поезията на България основно така са стекли обстоятелствата, основно е в Тракия, Стара Загора, Хасково и... И където са... Да, където са поетите, но големите поети са в Тракия и всички, повечето от тях имат, са възпяли една част плодородието, а други точно тези събития и би могло да бъде да се издаде един такъв сборник. Но аз искам да спомена само имената на някои от поетите в този сборник и един конкретен случай. Значи, освен Вазов, освен ето, Лилиев, Багряна, Димитър Пантелеев, Фурнаджиев, много силни стихотворения за Тракия, Павел Матев, Латун Консулов, който е бежанец от Тракия, от Хасково, на късни години обаче написа много хубави стихотворения. Николай Христозов, също от Хасково, Марко Недялков, Христо Караславов, Христо Фотев, Германов, Иван Николов и стигаме Петър Василев, Симеон Стоянов, повечето, Трендафил Василев, това са хора, Иван Енчев, Русица Станева, Стефан Милев, това са Ангелина Матева и аз, разбира се, това сме хората, които потомци на тракийци в района на Хасково, но сега би могъл да се издаде един такъв по-обемен, по-всеобхватен на темата. Е, който да хване всички, да. В цяла България. Аз искам, ето тук, когато четох на Андрей Германов, само ще зачета няколко строфи, нали, за лозенградски бежанци. Ах, със зловещи зарева, смъртта от изток бавно шета и по тракийските полета изгарят хора и трева. За да остане твоят род, ти трябва, братко мой, да бързаш с зъби просто да задържиш умръзналия ти живот. Върви в нощта до край, додето зорницата не заискри, а там, в оджака под котлето, напуснат огън ще гори. И само птици в небето над границите ще летят и въглените под котлето в спомена ви ще горят. Сега, не знам, ето сега и в момента, като го чета, настръхвам, защото веднага пред очите ми излезе спомена, когато 98 или около 2000-та година започнахме с Димитър Шалапатов, който е изследователя на Беломорска Тракия и на тракийската тема изобщо. Баща ми тогава, Стефан Захария, тогава, той е жив и здрав на 91 години, но понеже знае гръцки, той беше и водач тогава, и преводач, и дъщеря ми Добра. Пътувахме, откривахме селата, правяхме снимки и случайно открихме къде е Пишман Кьой. Отиваме село Пишман Кьой. Пишман Кьой, разбира се, огромни стари черници, там е едно магично място, камъни и огромни дървета, стария римски мост, който е така е наричан римски, най-вероятно по-късно е правен. И само е запазена, беше запазена една стена от църквата и камбанарията. Но докато останаха Шалапатов баща ми, останаха при църквата, не знам кое ме накара да мина от горна страна на пътя. И сред храстите видях очертания на къща. Когато разместих няколко камъни и плочи, се оказа, че точно под това място е било огнището на къщата, в която, както е паднал покрива, посудата беше затисната и строшена. Гърнето на огнището. Да, да. И сега, когато го чета това, значи, това е истина, това е вярно. Това не е метафора на напуснатото огнище. Къщата изгоряла и се е срутила и хората дори посудата не са взели и гърнето на огнището е останало затиснато. 100 години са минали, 105-6 години. Да, и са минали близо 100 години. Близо 100 години от 13-та година напуснато селото. И то никога, и това село никога не е възстановено. И ето, огнището на Германов, аз го видях с тук е метафора, обаче аз го видях наистина. И това са десетки села по този начин, които са унищожени. Българкьой, а за Хухла специално, там пък са избити и опожарени, избити мъжети. Там е и темата. Това е в поезията. Поезията винаги
колкото и да има събирателен образ, тя лежи на реални факти. Почива на реални факти. Но е поднесено по особен начин. Невероятно силно, невероятно. На Германов и на Фурначев са страхотни стихотворенията. Но аз искам малко да отделим време и на Ивайло Балабанов и Петър Василев. Да. Петър Василев, който, ето това е последната му книга, Наследство, макар да е известен с една своя песен, Две праскови посяхи, две череши, той има и най-силното стихотворение за Петрова нива и за... Ето сега наближават празници за Петрова нива. Наближават празниците и той има едно много силно, страхотно стихотворение за Петрова нива. А пък за родовата, особен случай през Първата световна война, това е едно друго негово силно стихотворение, където никой не отива на война, защото мъжете са избити. Там случай е такъв, че мъжете са пленени, събрани. Аз ще помоля повече да ги разкажеш тези неща, а пък ще четеш от твоите стихови, защото те са изгорени в една къща, да. Да, и добре. Не, завърши тази тема за него. Темата е, затварям, ето за... Неговия случай за... Неговия за село Хухла, той описва как мъжете са и за това Ивайло с такава жар... За това няма войници от Хухла, защото мъжете са избити. Мъжете са избити, изгорени са живи в една къща. Годината е ясна. Годината е 13-та, да. Зловещата 13-та година, 1913. Понеже така, идеята ми беше, нали, новата ти книга, нова поезия, нека и така да преминем към... значи, споменахме за Хухла, за Тракия. Да. Стихотворението може би за граничната бразда, ме впечатли. Стихотворението. Това е той има така едно развитие в него. То може да бъде разширено, но искам да поговоря за него и да го прочетем част. Тук става въпрос за пак лежи върху... Защото тя е голяма метафора. То е... Ако поета на България Иван Вазов, ако големия Хайтов, който вкара в съзнанието на българина темата за Родопа, Ивайло Балабанов вкарва темата за Тракия. Но тук специално искам от нашия край, ми дойде на ум, защото обикалял съм нашия край и гледам, че хората, които казват себе си, наричат себе си турци, всъщност те са светли руси хора и генетично нямат нищо общо, поне аз не виждам, нали, генетично с османската така. И по този повод и по това, че доста хора тогава са им сменени имената, нали, част от моя род успява да се спаси, което... Тоест, когато също, аз... по мисломанчването. Да, по мисломанчването имам предвид. Това е 16-17 век и 15 век, да, първите веки. Пък дори Хайтов го е описал, една голяма част от сегашните турски села на Хасково по време на родопски властелини, по време нага, по време на Кърджалийското е избито българско население и се основават турски села. Това пък е голямата тема за робството. Имало ли е, нямало ли е. Да. Щом 12-та година е унищожен последният пазар на роби в Солун. Значи, в една икономика или в една държава, щом хората са стока и се продават, за мен е тая... Той въпрос изобщо не стои дали има робство и какво. Да. Стихотворението е кратко. Граничната бразда, чия е? На звучен български език каза, че е турчен. Открих греха в славянските черти. Детето на насилието иска да е сляпо. Дано човек да бъде. Защото над нацията, над националното, трябва да стои хуманизма. Хуманитарното, да. И затова темата за Македония, дали ще го каже, каза, че е турчен, каза, че е някакъв друг. В крайна сметка, да, има историческа истина, има факти, на които ние трябва да държим, но има и общо човешки, да го кажем, общо човешки отношения, които трябва да бъдат над тези. Във връзка с това стана дума и за една твоя инициатива. Аз ти предлагам за нея да поговорим в някой
другите предаване, което засяга точно тази тема, ти си така по твоя инициатива, не само инициатива като идея, но и дори като спонсорство, така даде идеята да се издаде тази книга на Михаил Ранудов, родопските, така наречени родопските помаци. Аз предполагам, че тя е породена от този разказ или този момент от твоята родова съдба. Но идеята е много добра и тя заслужава едно преиздаване и може би по този повод ще поговорим за тази книга в някои следващи предаване. Но сега да се спрем на едно стихотворение, което може би в книгата, която си описал и тракийската, и българската Орис, си озаглавил българите Европа и Европа. България Европа. България Европа, да. Защото има актуалност, има нещо, което днес отново не навежда на размисъл, но размисъл не само тъжна, размисъл, която трябва да бъде и оптимистична, защото България е минала през много периоди, много изпитания и продължава да не само да стои, и продължава да впечатлява и продължава да българския дух да буди духа на поколение, продължава да бъде основа за едно самочувствие. Защото погледното реално, да си българин, значи да си човек със самочувствие. Поне това сме го доказали. А каква не е съдбата? Ориста е друго нещо, съзнанието, духа е друго нещо. Ориста не винаги се покрива с... Държавата. Има народи, които са благоденстващи, но няма този дух, който носят българите като воля за национална изява и оповитост. Ами за нацията като културен и цивилизационен феномен, може би и за това трябва да поговорим, но за това, тъй като тук се сблъскват двете идеологически така линии. Едната е чисто националната, а другата е не глобална, но така или иначе ние сме част от една обединена Европа. Аз не ги приемам като сблъсък. Да, не е сблъсък. Среща. И трябва и паралелно, и двете имат места. Да, и това е и поводът. Да. И според мен накрая съм включил и ключът. Грешно е тълкуването като сблъсък. Не, това не е сблъсък. Това са обстоятелства, в които трябва да съществува и волята трябва да наделее. Не. Ето. България, Европа. Моята земя е най-дълбока. С най-светлите небеса. Висока планина, дълбок кладенец. Водата сладка и гласовита. Всички народи тук черпят дух. Срещаме се като хора. Историята ни разделя, бъдещето ни сближава. Ще бъдем част от една история. С поклон към всичките цивилизации от първата черта до днес. И няма опит за забрана да се виждаме със светлината. Перо и право отмиват кал и тиня и дълбоко пазят златоносния пясък на свободата. За мен това е най-важното. Духът и правото са тези, които през призмата на свободата ще ни направят свободни граждани на Европа. И достойни българи. И достойни, разбира се, защото наистина. И нещо друго, една метафора има. Ти каза за планините, за височината. Да. Не ти ли прави впечатление, и други са го казвали, са ми обръщали внимание, че като погледнем, като тръгне човек да пътува, да пресича Европа от запад на юг, от север на юг, от запад, и там, където започна се издигат планините в югоизточна Европа, са българите. Започне ли равнината да се губи и се появява височината, извисяването и някъде това имаме метафора. Значи, следователно, планината винаги казва народа какво ражда. Както е метафора, така и не е метафора, защото... Буквално е смисъл планината. Не случайно титаните на България... Защото Тракия и планина не е само равнината. Тракия, светилищата и са горе в планината. Тракия, и аз имам предвид, ето това село Хухла, което... Нека включим, да включат и телефоните, защото ние го споменаваме, Хухла споменаваме, приятели, може да се обади някой. Само това искам да кажа, че как няма да израснеш с много висок и голям български дух, когато сутрин се събуждаш и виждаш
И вечер виждаш светлините и джемиите на Солун някъде като един макет долу в ниското, а ти си отгоре стъпваш по облаците. А, да, и викаш ти е, да. Там е велико място. Като погледнеш надолу и виждаш... Включете телефоните, зрителите може да се обадят. Виждаш вечер джемиите, а ти си някъде в небето. Затова ражда този район. Той район е родил много хора на духа. Ти си бил на тези мистерии, които правиш, Иван Бунков? Там мога отделно да разказвам как Петър Василев за пръв път на 60 годишния си рожден ден, ето аз сега, той чете пред няколко бабички в читалището, което е половин гараж. Сега, това беше най-голямото вълнение. Това е 50 годишен юбилей, да го споделя пред зрителите. Доста по... Значи, това е една идеална творческа възраст, пък и затова ти... Нека да чуем още едно стихотворение твое. То е по моя пресенка, съм го избрал, Огледалото на времето. Ето, то е посветено и на Петър Василев. И на него, всъщност, Огледалото на времето, пък е нека всеки се огледа. Огледалото на времето. Пред нас, децата ни, оставихме ги в миналото. След нас, какво незапомнено бъдеще. Тихо ни опустоши студената война. Обездети земята ни цивилизационно. Отново кръвен данък. Надъхани еничери с разноцветни вратовръзки шетат. И народът пак не знае хлябът ли ще му вземат, нова вяра ли ще му дават. Народе мой. Е да, ние поне този въпрос не си го задаваме. Защото поезията... винаги са по-чувствителни. Те предупреждават, но те го казват, защото вярват, че това тревожното няма да стане. Те вярват... Да, тук и все в името на неговото. И все в името на неговото добро, нали? На неговото добро. Да. Нека да свърша с така последното, което да бъде финала не на нашето предаване, по което искаме да разсъждаваме по един по-актуален проблем. Във връзка с ролята на българската интелигенция, с ролята на българската култура, с опазването на нашата цивилизационни ценности. Стихотворението вяра и двете стихотворения вяра и надежда. Защото поета, тъй както прогнозира, обича да навлиза в така малко метафизически в видение, които може би да бъдете тревога като предупреждение, така е и носи себе си силна, една по-силна вяра, отколкото обикновение, така да го наречем, обществени, каже, без да докачаме мъжете, които и жените, които са ангажирали с политическата отговорност да решават съдбите на човечеството. Тук имам предвид, че всеки носи тази мисъл, трябва да пренесе във времето духа на своите деди да го предаде на следващите поколения. И затова казвам, че докато ние сме живи, ние трябва да стоим изправени и да бъдем колоните на нашия духовен храм, на българския дух. И след малко и на темата по-актуалната, ето искам да прочета двете. Вяра. Казват, всичко е нетрайно. Не, не, не. Небето няма да се срути, докато сме изправени. Ние сме храмът, ние сме колоните, крайните и безкрайните. И надеждата. Надеждата е наистина, наистина надежда. Тя е дала и заглавието на това стихотворение, дала заглавието и на книгата. Надежда. Ще идва винаги, когато трябва, дори и без да си я викал. И срещнеш ли разплаканата своя сянка, не се плаши, наблизо има светлина. За тази светлина и за надеждата говоря и за това, че никога духовните граници на една държава не съвпадат с нейните географски граници. Но понякога може да се получи обратното. Когато вътре в географските си граници ти допускаш някакви грешки или пробиви. Тук темите са няколко.
темите са за това как българската азбука отстъпва и ние сами допускаме латинизиране. При цялото ми уважение към европейската цивилизация и латинската азбука, ние латинизираме нашето обществено пространство. Да, инвеститорите си идват със своя език и своята азбука, но тогава ние къде сме? Къде е нашата именна система? Това е втора тема. Ако моите баби сега са се казвали, дъщеря ми се казва Добра, моите баби и Лели, Велика, Неда, Рада, Кирил, Лозан, Хубен, невероятни имена, звучни. Сега изобщо не ми се говори за съвременната българска система. Българския народ сам си сменя името. Достатъчно е да го опростачиш и той сам си сменя и името, и езика, и всичко. Значи, тук навлизаме в една много интересна тема. Много актуална и болна тема. Нашето ще продължим. Имаме време, нарочно отделих малко повече време, за да можем така да се спрем по-обстойно. Предаването се казва Прокудени от бащин край, чието, ако имаме зрител, нека да се свържа. Ало? Затвори телефона. Добре, явно го държахме по-дълго. Ако ние говорим, че за отнето българско землище, по силата на договори, по силата на външни обстоятелства, никой не може обаче да отнеме твоето пространство, духовно и културно, което се пази в топониме, в именна система, в език, в литература, в фолклор. И когато ти държиш живи имената си традиция, имената си, когато пазиш лексиката на твоя език, хубавата, богата лексика, създадена през векове, когато пазиш образите и представите, които са пяли деди и прадеди над малки деца или по празници, ти държиш това пространство. Ти отново го възстановяваш, ти го имаш. Никой не може да ти го отнеме. Нали? Защото то е над материалното. Така е. И имената са и в същото част време от тях. И ти каза, ето сега, спомена за Тракия. Погледнете няколко стари османски документа, по тези документи, по които турските власти на времето са правили списъци да събират данъците. Знаете, че тази империя имала една великолепна администрация, която независимо, че такава една епоха, която ни пренебрегваме, че са пишели или полуграмотни са били хората, но те, с които чиновници са знаели да описват достатъчно. Но подобна статистика, всяко село, всяко семейство, всяка махала, как се казва, и да му събират парите. И там, вижте, записване са само с имена, с малки имена, с едно име. Или най-много две. И пише какъв е имената. Какви красиви имена. Драган. Преди 500-600 години. Какви красиви, хубави български имена, които и сега изненадват. И като звук, като старинност. Да. Какво? И в същото време. И срамуваме ли се от тях? И в същото време, ако измислиш някак, се чул с някакъв. И днес, ако отидеш в училище и ги погледнеш, просто не знам тия деца как. Съчетава ли от бабата, от двете баби да комбинират името, от дядото едната буква, от другата? Аз искам за един друг по-голям проблем да говоря. Как се променя звучността и фонетиката на български език? Това е също друго. Данъка ние... Като поет ще го усетиш, да. Ние си плащаме данъците на Българска национална телевизия, канал 1. Новинарския блок, където работят интелигентни хора, разбира се, те цял ден са в англоязична или чуждоязична среда. И те не могат. Там трябва задължително да има редактор, който не знае нито един чужд език, защото вкарват чуждици за тях. Това е смислово, те разбират. Един и други език вкарват чуждиците безпрепятствено. Аз ще кажа. И сменят и фонетично. Фонетично вече. Депутатите, ако започна да ви говоря колко деформиран български език говорят, значи аз ако искам да карам кола, трябва да имам шофьорска книжка, а за да излезеш по телевизия и да говориш, никой не ти казва. И говорител дори да останеш, да. Говорители говоря. Говорители, които ми говорят, сякаш се от Перничко с Ла, всички. Ама не е всички лошо, прогнози за времето. Пернишко е много хубаво. Да. Въпросът е, когато става въпрос за литературен български език, да. Когато той звучи по български новини, трябва да бъде ясен и звучен български език. Това имам предвид. Абсолютно си прав. Само с една моя бележка. Това, че владеят чужди езици, не е основание и не е причина
Да не говорят правилно български. Напротив, те ако владеят, много от тези, които правят грешките, не владеят и собствени си. И нищо чуждо не владеят. Това, че вкарват чуждици, е именно заради това, защото не познават чужди език. Ако го познават, те ще го преведат. Те не могат да го преведат правилно на български и го, и го лепват както коя го чуват. Коя е причината? Аз гледам какъв е. Коя е причината? Не е така, толкова... че това не е оправдание. Не е оправдание, че, че не знаят, значи, но, не, че знаят. Не е оправдание, но се подменя фонетично българският език. И не само езика. Фонетично се променя. Стила... Звуково. Фонетично, да. От друга страна... Променя се и нагласите, моделите, представите за добро, за зло, представите за модерно и немодерно. Езикът е жив организъм, но не можеш да го насилваш и официално през медиите да се мачка по този начин. Да се вкарват и то от хора, които би трябвало да бъдат пазители на литературния български език. На времето имаше голям спор за закон за български език. И Николай Хайтов, писателът, така положи доста усилия. Имаше няколко проекта. Няколко проекта, за съжаление, не минаха, но имаше и такава позиция, че в крайна краща казваше се, той е жив организъм и той не може с рамки... Тя граматиката го модернизира. Тоест, неговия закон е граматиката. Да, но просто огромния брой информация, огромната комуникация днес като че ли започва да смачква и вече не се съобразява с тези закони и те минават на заден план и започват външни формални влияния и външни фактори да го изкривяват. И затова някъде може би някаква норма трябва приемам, да има. Но трябва както да има в Франция, норма. В Полша има такива закони. Значи, сега не влизаме в темата. Влизаме в друга тема, но има си закон, има наредба за рекламата. Защо не се спазва наредбата за рекламата? Къде са кметовете, къде са общинските съветници, които да трябва да... Отиваме в друга тема, наистина, сега, много актуална. Нека да се върнем отново към темата за тракийската орис в поезията. Тогава на първо място изниква името на Ивайло Балабанов, който има няколко книги, който е написал най-хубавите стихотворения на тема Тракия, който има 4 сценария за 4-те събора, които са поетично-музикални сценарии, които са написани за Аврен, за Маджарово, за Илиева Нива и за Петрова Нива. Добре, имаме няколко минути да се спрем за тях. Това са сценарии, въз основа на които Ивайло, за съжаление, не успя да реализира голямата си мечта да направи една пиеса. Той искаше да направи пиеса в стихове и когато малко преди пътуването към София, където казва, трябват ми още няколко така данни, факти в Народна библиотека да видя, той получи инсулт, за съжаление, и не успя да завърши тази идея. Но така или иначе той си остава най-големият, за момента поне, най-големият поета на Тракия. Защото почти няма тема или няма дори место. Не само за Хухла, той пише за всички тракийци. Освен тези 4 събора, където има, описва всички. Просто едва ли ще ни стигне времето да говорим за всяки един от тези сценарии, но тези няма български събор. В момента има няколко тракийски събора, 5 много големи национални тракийски събора има, на които да не звучат стиховете на Ивайло Балабанов. Да се надяваме, че и сега на събора в Петрова Нива, който предстои то лято, в Славейново, който се прави, на Хайдушки поляни, също ще отново местните хора ще са така сетиш, ще намери ентусиаст или инициативата да бъдат и в негова памет и като насърчение, като за онези, които ти първа прохожат в поезията. Някой друг от поетите, които си донесъл, да имаме още няколко минути да кажеш няколко думи, след това ще минем към обобщение, към въобще. Поетите, най-интересен е Христо Фотев, чиято съдба е от източна Тракия. И тот Цареград. Най-интересен от цареградските българи е Христо Фотев. И бургаски поет също време. Мой земляк. Ето, Бургас, края на града. Бургас, ние бежанците някога живеехме. И описва, ето, хиляди... Събирахме се 1000 траки, 1000 македонии и няколко жестоко малерични беломория. И храниха ни с рибата черното, своето и чуждото море.
Тя е много, много тъжно е това стихотворение на баща ми. Така че тази съдба не подминава големите ни поети и те не подминават тази тема, тъй като тя е част от родовата памет. Това е едно страхотно стихотворение на Христов Отев. Едно много силните му стихотворение. И всъщност... Друг поет, Никола Инджов, трябва да го споменем задължително, защото той освен, че с има... С него, с Никола Инджов, държа да го споменеш и да го поздравим, ако сега наслуша. Той може да не може да ни се обади, но... Освен, че има чудесна поезия... И ще кажа защо. Освен за неговата заслуга. С него започнахме. Да. Аз искам тук... ти ще го представиш. Не те прекъсвам, защото той заслужава и може би нагледа и да не се докачи. С него започнахме. Предаването Прокудени от бащин край. С него поставихме началото. И преди близо 10 години. Така че дано така е здрав и успеем да оговорим. Аз ще го организирам по кръглата годишнина, да го поканя отново с него да отбележим така годишнината от нашето предаване. Няколко думи за него, за творчеството. За него, освен че по път на повест, която после прерасна в този роман, който е за сега един от най-добрите, описващ тази темата на преселването или събитията на преселението на тракийските българи, възречени от манастър. Но той е работил дълги години и в списание Отечество. Бил е и главен редактор на вестник Тракия. И много години е активен деятел на тракийския съюз. Преводач. Освен като преводач. Освен като така в латинската тема, Латинска Америка, той е и в... Той е като южняк, тя му допада като... Да, да, но... Южна Тракия с Латинска Америка има някаква така... Никола Инджов също е един темпераментална... темперамент близост. Едно от големите имена, когато се говори на тема Тракия, съдбата на тракийци. Да сподели нещо. Ще имаме възможност да изкажем това, което не сме успяли сега. Нещо от твоите бъдещи планове по... Така да пред нашите зрители. Бъдещите планове, моите лични гледна точка на литературата, не говоря творческите така проекти, а по отношение на Тракия, по отношение на Прокудените българи. Сега споменахме за антологията. Вижте, също, когато стане дума за изследователите на место, нали, говорим големите имена след Милетич и Анастас Разбойников, Мара Михайлова, в днешно време може би най-големият изследовател, нали, това е Димитър Шалапатов, който описа селищата в Беломорска Тракия и който в момента, надявам се, че ще го поканите, той много пъти ви е гостувал. Ще го поканем да представим новия сборник за Тракия. Чакаме тракийския сборник, да. Новия сборник Тракия, ще го представим, може би, сънта. Сега нашия поглед на Хасковския научен институт. И основно той е двигателът на тази поредица. Ще бъде насочена към Хубене, сега ти... Източна Тракия. Аз очаквах от тебе да провокирах малко. Но ти като скромен човек и юбиляр, така нямаш волята да го споделиш, да го признаеш. Спокойно, с ръка на сърце мога да кажа, че ти се оформиш като един най-добрите съвременни поети на тракийските българи по тяхна съдба. Приеми го като не само мой комплимент и към наши зрители, които ще ме подкрепят. Аз поне имам такава информация от предишното ни предаване. Понеже времето не изтече, нека това да бъде края, да ти пожелая успех. Нека пожелаем успехи и така здраве на всички наши зрители, на всички наши сътрудници, уважаеми зрители. Благодаря ви, че бяхме заедно в днес. Ще се видим отново в следващата неделя, отново в 15 часа. До тогава останете с предаването на Национална телевизия СКАТ.